според вас е по-калорично? Бомбоните или бадемите? Почти еднакви са. Около 130-140 калории. Но калориите не хранят клетките. Храни ги съдържанието. Какво ни дават бомбоните? Тук имаме захар, глюкозен сироп, хидрогенирани мазнини, стабилизатори и ароматизанти. Имаме и рязък скок на кръвната захар, инсулинов пик, а след 40 минути глад и нискотъканно хронично възпаление. И натоварване на черния дроб. За клетките тук няма никаква храна. А какво ни дават бадемите? Магнезий, витамин Е, фибри, полезни мазнини, растителен протеин и антиоксиданти. Те подхранват нервната система, поддържат стабилна кръвната захар, подпомагат на кожата, намаляват възпалението и дават ситост за часове. Това вече е храна за клетките. Калориите са еднакви, но информацията към тялото е различна. Следващия път, когато посегнеш към нещо сладко, не се питай колко калории са, а попитай това храни ли клетките ми или ги натоварва. Аз съм Боряна от Здраветека. Последвай ме за още полезни съвети.